Политическата ситуация в България и предстоящите местни и президентски избори дискутираха Росен Плевнелиев, Маргарита Попова и Вилфрид Мартинс, председател на Европейската народна партия. Кандидат-президентската двойка на ГЕРБ е на двудневно посещение в Брюксел и Страсбург по покана на евродепутатите от тяхната парламентарна група. We had a discussion also about Europe. Ние дискутирахме също така Европа, но аз съм убеден, че и двамата кандидати имат много обстоен и смислен план за тяхната държава. Държава, която е ангажирана с европейската интеграция и с целта да постави България в центъра на европейския проект, както и да реализира много инфраструктурни дейности. Това е жизнено важно за бъдещето на страната. Structural and infrastructural works. Срещата има значение, защото тя показва подкрепата на Европейската народна партия, солидарността на политическите субекти в една единствена посока, най-важна за мен, извадена пред скоби, напредъка и просперитета на българската държава, в основата на която, в основата на които просперитет и напредък стои правосъдието. Росен Плевнелиев коментира и събитията в пловдивското село Катуница. Недопустимо е чисто криминални действия да бъдат политизирани. Очакваме проактивна и решителна намеса на всички компетентни органи, за да не се допусне какъвто и да било междуетнически конфликт, а напротив, хората трябва да видят, че има много ясна и категорична намеса на държавните институции, защото това е един чисто криминален казус. ЕНП ще засвидетелства подкрепата си за ГЕРБ и на 13 и 14 октомври, когато в София ще има изнесена среща. За новините на телевизия Европа от Брюксел предаде Маргарита Ралчева.